Уважаеми колеги, скъпи приятели, скъпи небесари, скъпи съмишленици, добре сте дошли на това мероприятие тази вечер. Тази вечер отбелязваме 34 години от основаването на Движение за права и свободи. Движение за права и свободи е партия, която е член на либералното семейство на Европейския съюз. Сред нас тази вечер има основатели на тази партия. През тези 34 години Движение за права и свободи е основен фактор в политиката, в както в страната, така и в цяла Европа. По време на управлението, когато Движение за права и свободи е било в управлението на страната, нашата Република България става член на НАТО и в последствие на Европейския съюз. България и има голям принос Движението за права и свободи за мира и правата на всички хора в, не само в страната, но и на Балканския полуостров. Аз ще бъда много кратък. Изпратихме една успешна 2023 година. Първо проведахме парламентарни избори, април месец, където излязахме с един много хубав резултат и избрахме трима народни представители, наши братя и сестри от област Бургас. Искам аплодисменти за тях. Тези трима наши народни представители, виждаме и по медиите, ни представляват в Народното събрание по най-достойния начин. След това есента проведахме местни избори. На местните избори в област Бургас ние първо си върнахме община Сунгурларе с кмет. Както и един много добър резултат в община Руен. Запазихме резултата от предходните избори, даже го надградихме. Имаме един брой съветник в повече в областта като цяло и трима кметове на кметства. За първи път имаме пробив в община Малко Търново. От раз спечелихме двамата съветника. И двамата са тук сред нас. И имаме и кмет на село Звездец, община Малко Търново. Това е. Благодаря на всички вас за денонощния труд през годините, които нали, полагате, за да се случат тези хубави неща. Чрез вас искам да благодаря като от името на областния съвет и на всички наши избиратели. Казахме, изпратихме една успешна година, сега навлизаме, настъпваме в една нова година. На всички вас, на вашите семейства, ви пожелавам много здраве, много щастие и много успехи. Бъдете живи и здрави! Сред нас е господин Сабри Мехмедали. Както сред нас има и други така основоположници на тази партия, сега ми позволете да дам думата на господин Сабриве, както го знаем ние, на нашия основател от нашата област на Движение за права и свободи и той да ви поздрави с няколко изречения. Бойко Сабриве. Първо искам да извиня български ме развален. Искам да говоря с майшен си език. Позволете ме. Имам приятели, после превеждам аз. Не казвам лоши приказки. Уважаемите песари, как да върна? Аз съм жив. Жив съм свидетел. И знаете ли как тръгна ДПС-то?
стигна до тук, където имаме хатрилежата всякъде в България. Едно нещо ми каза да моят приятел почетния в България. И аз съм почетен в Бургаска област, по-късно. А той е почетен в цяло България. Умен е, евала на него. Ми каза, Зелено Лише, създавайте месето. Как става това? Еми, така, събрани ще направите, така ще направите, така. И отидах в моите село. Да, чо, дай си ставите това приятел, да се върх. А сега пан Зичия. И тогава пан Зичия, ми каза, кой ще си върх? Добре, салона да ставите това, тъй. Страхувам, защото тогава ще напреминава опасно, беше много опасно. И така, да се маша тук. Сливам главата и се върна. Други ден ми вика, Юган, какво стана? Не бъде да вече, ама джамията ще направи тук, бе. Джамията бе една тук. И така стана съдбата на мен падна в Бургаска област. Къща, салон, къде ти ни щеш? Има много трудно спомен. Това е след тоталитар вече опасна вече. Грабха белен, грабха да няма нищо болен, така не така. Дай Боже, много неща мина, няма смисъл да разправя много. Ма така създавах, на мен ми падна честа. От тогава съм много събития ми мина главата, много създавах ми млади кадри. Вчера къде първи въпреем кмет, мъжко кмета на кмета. Създадахме народно представители. Кой има хъм си народно представители, ще има бе. Айтос има бе, несред една жена, която мъже е починал въздрутелна функция. След той Хусейн Джамил, тук не е сирен лозун. Ама имам и кадро, дефицитни в артистката. Депесът му създаде тези. И сега се я като гледам, разбуеще, между тях има и много жени вече. Нямаме тогава жени, никак. Двама жени, на сиромите в Оперес, отидем на двама жени само. Не става, не вярваха хората, тъй нататък. Я накрая искам да чета текстът, създадено за народа. Нека да бъдем да работим към народа. От тогава да бъдем живи и здрави, кадрото на ДПС-то. Ето, последно виждаме много неща, има много събития. Нека да бъдем заедно. Да издигна на народа живота с капо. Сега мачваме си язик маска, позволим да я е ДПС, ерватър.